Не, никак не е приятно пред теб състезателя да падне. По този лош начин, дано операторите покажат пак представителката на Беларус, за да видим дали състоянието й се подобрява или е нещо действително сериозно. Между маховото превъртане и флик обтегнато имаше, ще се даде бонификация, защото се приема се изпълнение във връзка между скок и акробатично упражнение. До тук не виждаме да някакво странично влияние негативно да има върху нея, странично махово. Бих казал, че едно от най-чистите съчетания араба. Съвсем минимални грешчици за по една десета. Задължителното въртене. Не може без залитане минимални. На тези 10 сантиметра. И сега отскок. Три винта. Рундат обтегнато. Салто с обръщане 1080 градуса.